започват бели нощи. Надяваме се, че тази седмица това, което сме ви подготвили, ще ви накара да се почувствате наистина добре. Останете с нас, за да видите какво ново и интересно ви очаква. Изпълнителката на Смелите си имат всичко Емилия се развикали в клуб Хистерия. Почитателите й бяха препълнили нощното заведение. Певицата се готви да участва в новия български сериал "От плата". И може би вълнението от бъдещата роля и промяната в професионалното й поприще и попречи да застане пред обектива на нашата камера. Въпреки това, купона в Хистерия се развихри толкова, че продължи до ранните часове на следващия ден. След като първото явяване на сцена за тази година на Емилия беше в Пловдив, почитателите й се надяват тя по-често да навестява втория по големина град в България. Целият живот ми сменяш, повече не се променям, беше ми последно с тебе. Веднага назад ти бих могла, освен това да бъда с тебе. Но да ми искаш мене. Setting in the crowd, the girls like an army. I said a word, I said coming dearly. I did for the round and then I worked that booty. Work that body, work that body. So that girl better hurt somebody. Oh yo, let's get this one thing clear. There's only one reason why I can't get. Както винаги, рап дуетът Румънеца и Енчев не разочароваха почитателите си и направиха щур купон в едно от най-предпочитаните за посещение в Пловдив места – клуб Енканто. С много хумор и закачки, двамата рапъри включиха присъстващите в шоуто си и ги накараха да се почувстват като звезди. Румънецът и Енчев също се забавляваха с гостите на заведението, обградени от красиви жени. За радост на всички техни почитатели и за зрителите на Бели нощи, тук в Пловдив отново са Румънеца и Енчев. Здравейте! Здрасти! Здрасти! Ние на кой микрофон да ти отговаря? Казахте, че ще пуснете нова песен. Какво стана с нея? Пуснахме така, както обещахме. Какво стана с нея? Пуснахме и сега не може да намерим къде. Това, което стана с 120 хиляди гледания за 24 часа, благодарение на всички... Пуснахме и сега не може да я намерим. Някой, ако я намери някъде, да ни я прати обратно, моля ви, изгубихме си песента. Как се казва песента? Каква е точно? Разкажете. Песента е "Моята жена 2", т.е. втора част, 10 години по-късно. Това е автобиографията на един лирически аз, как се представя след 10 години брак. Виж как хубаво го казах този път. Румънец, забранявам ти да даваш интервюта. Добре. От сега нататък. За 10 години. В нея взимат участие Айдамаци Сароше Бенд, които сами по себе си са уникални не само с името си, а и с тяхното звучене. Румънец, днеска на втори говориш, някакси много детствено говориш, не знам, има нещо грешно. Защото е все още така. Колеги в апаратната чуваме ли се? Румънец, не е лошо да си гей, трябва да ти кажа, че от 5 минути съм гей и нямам никакви проблеми нямам. Нека шоуто започне след 3, 2, 1. Добре дошли на най-черното парти на втори. Готови сте за шоу? Пати, ти си готов, ти си 100%. It's the fucking beat.
the analogy so cold. It doesn't matter with the D-I-E. Yeah. You want this back up in this motherfucker? So blaze the way out there. Blaze that shit up, nigga. Come on. Don't mind them all, nigga. Feel that shit. D-E-G-C, my nigga, kill that shit. So we get out the seat, yeah, we have to back up. And when the practice of the club, the you got to get up. Just for the city, giving it up. No life, yeah, we're living it up. Taking chances while we're dancing in the part of the show. See my home, party for the shit, got it, you back up. Just looking at the stress, but you know I don't care. Still my way, just got the fucking just to speak in my head. Bitch, we walking, give it down with a set. Take a bullet, it's a fucking, it's the stuff on the jet. Put it down for the father of rock. And if your ass get cracked, then shut your trap. Get back, that's the ball of success. Преди 10 години бяхте направили една песен, която беше хим за влизането ни в НАТО. Примерно, бихте ли написали една такава песен, която е хим за излизането ни от кризата? Ние всяка следваща песен не е такава. Започнали сме такава поредица, ако с тия песни не излезем от кризата, вече не знам какво да правя. Някаква рецепта имате ли за излизането от кризата на хората или пък за излизането от тези студове, които са в момента тук в... Значи той е казано много добре в новата песен. Шуми градо, а теб те нема. Палим цигаро от цигаро, мене ми се спи. А теб те нема. Чудо големо и още 15 минути седим и си вървим. Така че съветвам ви в този студ, ако до 15 минути не излезе, просто да чакате на друго място. Имахте едно обещание към нашето предаване, спомняте ли си какво беше? Не. Да те видим гола, да! Към нашата водеща Йоана ставаше въпрос за един коледен подарък, едно писмо, получили ли сте го вече за един диск? Имам съмнение, че по Коледа беше много студено и пощенския гълъб го изява някоя котка, докато си е почивал в студа на някой покрив. Не мога да си пусне колесника, вероятно. На това парче изгониха в 9-ти клас от едно мероприятие. Готови ли сте? You sweat to the hole. You ain't got no pay. I'm picking it up the shit. Coming through like a twin. Looking at the top of the hole. It's my hope. It's not unstoppable. Cool. Taking up control. You can't get out of this. Running this up. Chicken. Big boy. Killing this. Get out the lane. I'm coming to end. You know it. Wonderful. My name like you. It's like beach rock. You just step by step and goes in the opposition. In this version, this position. Oh, it is living up the whole small planet. This like switch where I lost on the whole professors. Coming to my area. I'm a half of the area. The race spring. Oh, no space. Вие по принцип сте големи работохолици. Как ги съчетавате двете неща, въобще личното с професионалното? Виж, момичета, колко са изморени. Погледни колко са изморени. Виждала ли си пловдивчанки на живо? Ето сега е момента. Значи това... Огледалото се виждам. Това хората, които са оказали, че ако работиш това, което ти доставя удоволствие, не се измаряш, може би ние сме научкали точно това, което наистина ни харесва да правим. А както каза Любен Дил в нашото шоу, ако работиш това, което обичаш, няма да работиш нито един ден. Талантливата изгряваща поп-звезда от Пловдив Вера Русо и един от популярните музикални водещи диджей Владо Байлов дигнаха градуса на емоцията в елитния Планет Клуб. Хаус парчетата на диджей Владо се съчетаха умело с вокалите на Вера. Присъстващите тихо си коментираха, че младата певица има голямо бъдеще в музикалните среди. Привлечени от хубавата музика, отново се намираме на едно невероятно място, Клуб Планет. До мен е красивата певица Вера Русо.
която не просто, че ще пее тази вечер, но тя си е родом от Пловдив. Как се чувстваш в твоя град, сред публика от твои съграждани? Здравейте на всички зрители, чувствам се много добре. Предполагам и ще дам всичко от себе си вечерта да мине както подобава. Хората се забавляват, съответно и аз. Хубаво е човек да прави участие в града си, защото всичките му приятели и познати идват. Тъй като ако сме в друг град, няма как. По-трудно става. Затова настроението се надявам, че ще е на 6 и да се забавляваме. Това е най-важното. Кое те прави щастлива? Най-вече музиката и съответно това, с което се занимавам. Приятеля ми, разбира се, също. Какви са ти плановете? Докъде искаш да стигнеш в твоето развитие спрямо музиката? Граници не съм си поставила. Човек трябва да иска все повече и повече в това, което прави и иска да постигне. Граници не съм си слагала. От колко време се занимаваш с музика? Доста. Трудно ми е да определя. Винаги съм имала любов към музиката и към танците и към пеенето. Като цяло артистична натура съм. Трудно ми е да определя наистина с точност години. Да пожелаеш нещо на Бели нощи и на зрителите. Пожелавам на екипа ви, на зрителите ви и на предаването много така позитивни зрители, най-вече хора, обичайте се, уважавайте се, правете си купона. Това е най-важното. Бъдете здрави. Наистина на първо място здравето. Мога ли да те помоля да запееш малко Бели нощи? Бели, бели нощи, специално за вас Клуб Планет тази вечер. Бели нощи. Заредени с положителна емоция се разделяме и до следващия път. Бъдете с нас и другата седмица, за да видите какво ново интересно сме ви подготвили. Може да ни посетите и на страницата ни във Facebook. До скоро!